Привет! Аз не мога да кажа каква е обстановката, защото депутатите в момента пристигат на работа. Казахте преди малко, че се очаква днес президента да подпише указа. Съвсем не е сигурно това. Напротив, някои депутати смятат, че подписването на този указ може да се забави, тъй като следващата седмица президента има нови ангажименти. Освен това, други пък подозират, че може да се увеличи тази мини правителствена криза, която беше предизвикана вчера с липсата на указа и след това с оттеглянето на другия кандидат за министър Александър Манолев, защото теоретично президентът може да откаже да подпише указ за освобождаването на главния секретар на МВР. Но това сега са само, за сега са само хипотези, които се коментират в кулоарите. Мои събеседници са двама лекари, покани ги за да говорим по темата за новия здравен модел за здравно осигуряване, който вече много широко се коментира. Все още не е представен официално от Министерство на здравеопазването. При мен сега са заместник-председателя на Народното събрание доктор Нигяр Джафер и доктор Калин Поповски. И в началото, разбира се, ще започнем с политическата тема. Здравейте, госпожо Джафер. Смятате ли, че има мини правителствена криза, че тя може да се задълбочи? Държавата се управлява от скандали и това не е от вчера. За съжаление, сме свидетели на една междуинституционална война. Не знам дали е много силен този израз, но мисля, че за мини-криза, която ще прерасне в някаква по-голяма, не можем да говорим, защото някак си свикнахме през половин час да се променя фактологическата обстановка и нещата да стават все по-зле. Ще видим какво ще се случи и днес. Ние от самото начало сме казали, че има проблем според нас въобще в създаването, в идеята, в философията, в начина на управление на тази коалиция, поради много причини, несъвместимост на ценности, никаква съвместимост на програми. Така че това, че примерно управляващите повтарят колкото повече стават скандалите, че ще изкарат пълния си мандат и ще се случат едни прекрасни неща, като увеличаване на заплати, на пенсии. Виждате ли, предлага се дори реформа в здравеопазването, са просто начин да се отвлече вниманието и самите те да си вдъхнат малко повече оптимизъм. Вчера до последно, до 9 часа, се е чакал все пак указа на президента. Беше ли коментирана тази тема на председателски съвет? Имате ли уверение, че днес към края на деня би бил подписан този указ, така че следващата седмица да се изберат новите министри? Председателски съвет в сряда, такава тема не е коментирана. Вие видяхте колко притеснени бяха управляващите и председателството на Народното събрание. Лошата комуникация и буквалния смисъл води до тази ситуация на практически на неработещи институции и на неяснота кой какво ще направи, какъв ще бъде тайминга, какво ще се случи. Доктор Поповски, има ли според вас мини правителствена криза? Ето сега трябва да има вече и нов министър на транспорта. Вчера Александър Манолев се отказа. Между другото, гаф ли беше номинацията му, без да се провери така подробности от неговата биография? Не бих казал. Аз съм оптимист в случая. Може би и това показва, че и премиера има за цел да се изкара целият мандат и когато се появат някакви подобни трусове, оставките са един нормален ход на съответните министри. Така че предполагам, че президента максимално бързо ще подпише този указ за освобождаването на главния секретар на МВР, пък и смятам, че той не би саботирал работата на правителството с бавенето на един такъв ход. Да, но на практика имаме оставка на все още неизбран министър. Тоест, той не е в оставка, той да, казвам го в кавички. Номинацията, да, оттегля си номинацията, има някакви лични причини, спомена някакви мотиви. Сега, колко са обективни, ние не можем да коментираме. Правото е на премиера да предложи друг човек. Сега да минем към, според мен, доста по-важната тема за новия здравен модел. Само да кажа, че парламента възложи на здравния министър да предложи концепция за нова здравна реформа до края на септември. Очаква се на 26 септември Министерство на здравеопазването официално да обяви какви са моделите, по които ще поискат обществено обсъждане и евентуално ще се стигне до решение за внасянето в парламента, но така или иначе вече имаше среща на министъра с съсловните организации, с шефовете на областните болници, с здравните застрахователи и тази тема се коментира в обществото. Затова ми е важно да чуя мнението на
двамата мои събеседници. Само да кажа, за сега е ясно, че се предлагат два модела с още една модификация. Първият модел е демонополизация на здравната каса, който го определят като по-рисков модел. Втория, малко по-мек модел, да си остане здравната вноска от 8% и да се доплащат още 12 лева задължително на здравен застраховател. Доктор Джафер, как коментирате тези два модела? Третия, казвам модификация, защото се предвижда да има доплащане, въпреки това натоварване на гражданите, да има доплащане между 5 и 10% още от самия пациент. Нека да започнем с това, че да, Народното събрание, след като постави първо един срок юли месец, той не беше спазен, постави друг срок септември, Здравното министерство да представи модел. Това всъщност беше искане към предходни министри. Екипа на министър Кирил Ананиев обаче се оказа действително много по-смело в решенията си и за разлика от своите предшественици внесе модел. Изненадата беше, че той заяви в общественото пространство, че дори ще представи два модела. В програмата на ГЕРБ, да припомним, пише в областта на здравеопазването, че те ще предприемат поетапна демонополизация на касата. Програмата на управляващата коалиция, само да уточним, нали така, доктор Поповски? На управляващата коалиция, но дойде от колегите от ГЕРБ, от по-големия коалиционен партньор. Трябва да ви кажа, че поетапна демонополизация е определено принос в теорията на здравния менеджмент и в общественото здравеопазване. Ние много се чудехме какво значи това. Питали сме многократно и колеги от ГЕРБ, никой не може да обясни какво е това. Сега ни се представят два модела, даже не на нас, на този етап се обсъждат в Министерски съвет, съсловни организации, пациентски организации и се оказва, че всъщност се предлага следното. Да припомним. Фактическо увеличение с 2% на здравната вноска. За първи път официално въвеждане на копеймент и нали, на доплащане от 15%. И се слага една граница от 700 лева, която ще определя кой плаща. Като всичко, което струва под 700 лева, се оказва, че остава при сегашната мощна монополна здравна каса. Другото се прехвърля като отговорност на застрахователите. Показва се, че застрахователите въобще не знаят за това, което предстои да им бъде възложено. Ако трябва да сме обективни, има няколко момента, които са позитивни според нас. Първо, увеличението на средствата с 864 милиона може да се тълкува като положителен, но и като не толкова положителен факт, защото голяма част от хората казват: добре, наливането на повече средства в една нереформирана система не е ли като наливане на вода в пясъци. Но това е факт. Увеличение на средствата за здравеопазване. Мога да отделя като положителен, например, момента, че се предвижда лични партиди. Тоест всеки осигурен ще натрупва в своя сметка средствата, които внася. Което ще мотивира, може би, хората да внасят и да са редовни платци. И втория положителен момент, който мога да отбележа, е евентуално освободените средства да бъдат насочени за профилактика, защото всяка модерна здравна система набляга на профилактиката, скрининга и ранната диагностика. И да кажем отрицателните според нас на този етап негативни моменти. Това е пълното игнориране на съсловните организации. Очаквах да кажете финансовото натоварване на българския гражданин. То няма ли да стане непосилно? Само вноската на практика тежестта, финансовата се вдига още един път и половина. Ами доплащането? Това е категоричен момент. Имайки предвид обаче, че сега пациента плаща, доплаща всъщност, регламентирано и нерегламентирано, около 50% от средствата, които се влагат в здравеопазването. Ако това намали доплащането, пациента може би ще приеме с великодушие това. Безспорно, че има увеличение на здравната вноска, не случайно изборих тези неща. Официалното доплащане, въобще другите моменти, при които се очаква така или иначе да се влагат повече средства. Има нещо друго. Не е ясно какво ще се случи с лечебните заведения, защото разбрах, че в представените модели има едно изречение, при което се казва преобразуване на лечебните заведения. Ако те са по модела на БДЖ,
Значи наистина имаме проблем. Много теми се отвориха, нека една по една да караме. Доктор Поповски, според вас какъв проблем ще реши така предложените два здравни модела и какъв проблем ще предизвикат? Сега смятам, че пълна демонополизация на касата е един много рязък завой в системата и моето лично мнение е, че този модел, който се използва в някои от по-големите западноевропейски държави с много милионно население, може би е разумен, но за малка България да имаме няколко каси, това ще доведе до липса на контрол към дейността на болницата. Това, което Националната здравноосигурителна каса в момента осъществява сравнително добре. Тоест, ако направим няколко каси, няма да има императивност, кой точно ще контролира дейността на болницата. Ако дадем друго, право на няколко застрахователя, по-добре ли ще бъде? Сега, този модел, който измисля екипа на Кирил Ананиев новия, който ще бъде предложен скоро в комисия, евентуално в пленарна зала, след това се очаква, според мен е разумен, защото някакъв нещо допълнително в тази система трябва да се направи. 18 години този модел е леко изчерпан. Виждаме, че нещо трябва да се промени в системата и да се увеличи начина на контрол. С този модел и едно малко доплащане от страна на пациента, както се прави и във Франция, 10% в някои други западноевропейски държави, ние не натоварваме пациента, кой знае колко, обаче той ще бъде част от контрола на тази система. Добре, давам ви конкретен пример. Един онкоболен, тежко онкоболен. Държавата казва, за тези 8%, които взема от здравната осигуровка, ние му осигуряваме лечение до 760 лева. За страхователя, който е получил 12 лева, но трябва да му плаща много скъпо лечение, трябва да плаща лъче лечение, казва ми, аз мога в определен размер. Тогава какво се случва? Тогава няма да си доплати пациента 15%, а може му се наложи да доплати 60-70%. Няма ли да бъдат лишени от правото на лечение и съответно на живот пациенти? В никой случай държавата няма да остави онкоболните на произвол. Кой ще плати? Това не сме го коментирали. Пак казвам, има някои детайли, които трябва да бъдат допълнително изчистени преди да влезе този модел в зала, където евентуално трябва да бъде гласуван. Много от нещата са правилни според мене. Наистина това е един от детайлите за онкоболните, където наистина терапията е скъпа и химио и лъчетерапията е много скъпа. Може би тук държавата трябва да помисли да има някакво отделно финансиране, специално за онкоцентровете, както е навсякъде по света. И други скъпи лечения, не са само онкоболните. Става въпрос и за болните, на които предстои трансплантация, на хората с редки болести. Има много скъпи кардиоинвазивни процедури и много скъпи процедури и оперативни намеси в неврохирургията. И дори за 15% доплащане, когато говорим, става въпрос за много хиляди левове. Така че проблема стои, той е открит, очакваме отговор от екипа, който представя модела. Въпросът е, че след като ще бъдат задължителни тези 12 лева да се доплащат като застраховка, ще бъде ли задължен застрахователя след това да покрие лечението или той може да каже, аз тези болни, онкоболни или средки заболявания няма да застраховам? Не, нищо. Един път приемали се закона, той става императивен. Няма как застрахователя да каже, не мога да поема, всичко това трябва да бъде премислено предварително. А не постфактум застрахователя да решава, че едно може да плати, друго не може. Аз слушах Мими Виткова, доктор Мими Виткова, която е председател на Асоциацията на дружествата за здравно застраховане. Тя каза, ние няма да можем да поемем всяко лечение и ще се наложи пациентите да доплащат. Съжалявам. Нали, застрахователя си прави разчети актюерски и стига до някъде. Да, може да има и такива мнения, но пак казвам, още е в суров вид. Законопроектът не е стигал до комисия още и наистина има няколко момента, които трябва да бъдат изяснени първично преди пленарна зала. Освен това, какво се случва, ако едно дружество фалира? Това са все пак частни дружества, доктор Джафер. Много е важно да се помисли как законодателно всъщност ще се регламентира, кой дава разрешителните за този тип дейност, кой контролира. Примерът с Олимпик е много скорошен. Големият дефицит обаче на предлагания модел е отговора на въпроса какво се случва с големи групи като пенсионери и деца. Кой избира техните фондове и кой внася осигуровката за сега е държавата. Какво се случва с много големи групи осигурявани от държавата? И това са военни, прокурори, полицаи, държавни служители. Те въобще не са толкова малко. Около 2 милиона български граждани лично и сами се внасят вноските. Всички други до
6 милиона, 6 милиона и половина, спорно е всъщност колко се осигуряват. Оказва се, което е пълен парадокс, че нито Здравната каса, нито институциите знаят точно колко са осигурените или пък тези, които трябва да се осигуряват. Въобще има много въпроси. Един от тези въпроси е, например, ако пациент реши да не се осигурява, по какъв ред точно получава грижа, а какви са санкциите. Въобще много са въпросите, по-малко са отговорите на този етап, може би ще получим отговори от екипа, който представя тези модели. Доктор Поповски, според вас министър Ананиев проявява ли смелост, защото това е много сложна задача? Сложна задача, но все пак той е финансист, има и добри финансисти около него. Смятам, че доста от тези неща са премислени и ние ще ги чуем като аргументи при изложението в Здравната комисия. И пак казвам, от някъде трябва да се започне, защото това са 18 години, натрупани са много негативи в системата, някаква промяна трябва да има. Давам такъв пример. Над 2 милиона и 300 хиляди хоспитализации за миналата година. Просто българина прекалено често лежи в болница. Поне една трета от хоспитализациите са абсолютно излишни. Тези пациенти могат да бъдат прегледани в доболничната помощ. Там може да бъде коригирана терапията. Те нямат нужда толкова много хоспитализации, особено пенсионерите с хронични заболявания. И това би направило системата, това би улеснило системата в плащането. Това би спестило много средства на системата, така да кажа, и би насочило тези средства към реалните заболявания, към реалните хирургични заболявания. Ясно. Аз предлагам да изчакаме 26 септември, когато ще бъде представен този модел и тогава отново да коментираме подробности. Сега обаче накрая, тъй като предстои да се гледат промени в Закона за здравето, внесени по инициатива на Валери Симеонов, това ще бъде второто четене, според което се разрешава тютюнопушене в обособени помещения на закрито. Каква е вашата позиция? Първо, доктор Поповски, вие ще подкрепите ли тази идея? Аз ще подкрепя на Валери Симеонов предложението по две причини. Първо, защото Австрия вече го направи по същия начин. Взимаме една пример за една добра практика. И второ, тази тотална забрана в България, понеже, както е казал героя на Байганю, героя на Алеко Константинов Байганю, и ние сме европейци, но не баш, тоталната забрана в България не работи. Знаем, че се пуши почти навсякъде. И аз, който съм не пушач и отивам в ресторант, прибирайки се късно вечер, сакото ми мириши на тютюнев дим, което не е нормално при държава, която има тотална забрана за тютюнев пушене. Затова по-добре да разделим, да може пушачите да си пушат, не пушачите да спокойно да бъдем в помещение за непушачи. Затова аз отменям предложението на Валери, ще гласувам за него. Въпреки че в нашата група има леко разнопосочни мнения по този въпрос. Да, дадена свобода, всеки по себе си да гласува. Да, дадена ни е свобода в групата, аз ще гласувам за предложението на Валери Симеонов. Доктор Джафер, вашето мнение? Категорично против, защото това ще бъде стъпка назад от предприетите вече мерки. Това, че не се спазва закона, не е аргумент да бъдат отменени текстовете. А само припомням, че мисля, че Християн Митев беше внесъл предложение. То беше отхвърлено в зала на първо четене. Беше подкрепено само от 25 народни представители. Всички други бяха против. Така че ако сега ще се ползват някакви други вратички в законодателството да бъде вкарано отново предложението, мисля, че съдбата ще бъде същата. Много благодаря за този разговор. Това от тук. Казах ви, дали днес ще бъде подписан указа на президента за освобождаването на главния секретар на МВР Младен Маринов. Няма яснота. Тук в кулоарите се коментира този въпрос, но по-скоро следващата седмица вече ще е ясно дали в сряда можем да очакваме гласуването на новия състав на кабинета. Разбира се, трябва да има нова номинация за министър на транспорта. Това е от тук. Останете с програмата на Канал 3. Добре ли беше? Да го махаме с пълнението.